Здравейте, аз съм Давид и днес с това видео целя да започна един нов канал, с който мисля, че можем да постигнем много, когато вие, които гледате това, и аз работим заедно. Но преди да ви кажа какво ще смятам да правим, искам да ви се представя. Значи аз от 16 години живея в Стара Загора, демек от раждането си, и през цялото си време, тук присъствайки, не съм бил от най-активните в всякакви социални среди. Като не, че си да бил аутсайдер, съм седял страни от всички, не, защото има и такива. Просто гледах, нашите така сме обучили да не се занимавам с някакви напълно ненужни глупости. Ето, примерно, гледам от всяко време да избягвам повече глупости, не ми дава да правя неща, които са неразумни. Не ми дава да пробвам много работи, защото вече се знае, че няма смисъл от тях. И да, и това ми продължава и до днес. И макар, че това вървеше много добре, защото все пак успях си изкарам оценки в училище и всичко такова, което предполагам или някой имате, или някой искате, или пък нали, въобще не ви пука, но все пак аз го имах и ме удовлетворяваше горе-долу. Но социално бях малко назад. Бях и някой би казал, че още съм, но поне аз сам мога да потвърдя за бях. Така и макар колкото и да се опитвах, понеже много неща ми бяха не че забранени, но после бях научен да не искам да правя. И често казано не успях да се привържа към много хора. Па и с които се привържех по причини, които аз лично не мога да обясня, често почнах да ги забравям. И мина 2-3 години и се отделим спрямо да говорим, да пишем някакви такива работи, когато съм по-голям и така. Предполагам някои други от вас също имат този проблем, че заговаряте с хора, ставате приятели, излизате такова, но спирате да говорите по едно време, просто защото въдомързава. И аз лично имам много големи проблеми с мързала. Така, и той всичко вървеше горе-долу добре, без никакво значение какво ставаше. Аз просто си го карах, течах по морето до преди 2 години. Седми клас, това е 2022 година. 2022 беше когато аз за първи път ми цъкна в главата, че това по което аз карам до момента не е добър начин на живот. В смисъл, че ако искам нещо по-смислено като връзка с хората, защото колкото и да си мисли някой, че може да кара сам, това говоря и за мен и за другите, колкото и си мислите, че може да карате сами, най-накрая ще ви потравя някой за нещо и после няма да може да го изикате. И тогава аз бях с това в този момент, но тогава се знае, че ми трябва. Това беше най-вече защото се влюбих в едно момиче, но поради тази моя неглижираност на общото изграждането на социален живот до тогава, аз въобще не знаех какво да правя по въпроса. И в резултат от това направих много големи глупости. И съсипах всякакви възможности за връзка с нея, но това беше главно за да ми помогна да разбера, че положението не може да остава така. И какво питах аз да правя, разбираш ли? Когато някой е недоволен, демек всички около мен, с които не можех да се разбера, па не се опитвах. Когато някой е недоволен, гледаш да оправиш нещата, нали? Аз поне така си помислих. И какво реших да правя? Е да опитам да угаждам на всички във всичко, да може да се впише. Или to fit in. Голяма грешка. Не знае, който още си мисли, че това става, потвърждавам, не става. Почнах да правя глупости. Преди това още даже бях приел всичките гнусни работи на културата, които можеш да си представиш. Бях започнал да обиждам, неглижирах много често хората. Гледах, когато опитвах се аз да им угодя, но когато те не приемаха моята опити, аз се ядосвах. Това е много лошо. Много лоша черта, защото първо, че започва с много лоша цел да угодиш на някой, и второ, че и го правиш много лошо. Когато не се получи, се отказваш. Не може така, когато нещо не стане и да се откажеш, нали? Но аз така правих. И така изкарах година и половина. 2022 и половината на 2023. Приблизително половината на 2023. И когато видях, че това не стана, това беше в края на 2022, аз реших, че просто трябва напълно да отида в другата крайност и да се откажа от всякакви взаимоотношения с никой. Това цялото беше, защото още не бях намерил смисъл на каквото и да е. Защото аз тъй ли, че всичко правих, всичко ми вървеше, което беше странично от хора, което трябваше сам да направи, никой не може да ми помня, на училище, занимания, какво още. Такива работи. Всичко, което си го правих сам лично, ми вървеше, така че го бях приел на готово и нищо не ми правеше много удовлетворение вече. Знаех езици, учих език много. Така че търсих и в смисъл. И затова почвах да се фокусирам на така наречения self-improvement или себеусъвършенстване, като исках да ходя на фитнес, така и не отидох. Тогава, през този период, сега съм ходил, но преди не ходих. Така и не отидох на този прословут фитнес и гледах там различни работи за психология. Реших, че що мога да изучавам неща, понеже училището ми вървеше, мога да изуча какъв ми е проблема и да го реша съзнания. Но така и това не стана. Не накрая останах една дупка от просто едно голямо нищо.
седях в дупката и същевременно се чувствах, че съм на повърхността. Не можех да вървя. Не знам дали това има много логика, но да, горе-долу това е. Седях и просто бездействах. Целото ми беше едно голямо бездействане и мислене. Как да решиш това? Докато решаваш това, излиза, че има още три. И тези три почваш да мислиш над едно. И най-накрая нищо не се решава, защото ти още не си решил първия проблем, но вече мислиш за четвъртия. И така никога нищо не направих. Само се чувствах все по-зле и по-зле и по-отритнат и по-отритнат. Сега седяхме малко време в едно голямо бездействие и някой би казал лошо, някой би казал средно положение. Аз бих не го приел за много хубаво, но пак не беше най-лошото. Винаги има и по-лошо, нали? Така, тук малко ще набия към каква е целта на този канал. През целия си живот не съм бил като повечето хора, които са се обзели от идеите на науката. Примерно, че всичко може да се реши научно с някакви различни методи. Аз отдавна смятам, че някои неща нямат обяснение. Като примерно създаването на света не работи просто за един голям взрив от нищо на нищо, но го бях приел като адекватен отговор, само защото беше общо взето научно прието. Нали, научно. И с тези такива неща, но същевременно се знах, че има нещо, което съществува и го има, но не се вижда. Като смисъл, че просто не можеш да го усетиш със сетива. Някакви духовни работи. И като се замисля през целия си живот, и така поне само на игра, винаги съм си мислял, съм се занимавал с някакви духовни работи. Примерно, не знам, някой като аз, когато бях малък, имаше едни приложения, защото аз получих телефон към 4-ти клас. Имаше едни приложения, където уж гонеше духове. Аз постоянно бях обзет с тях и гонех такова духове из училището и там двора работите с няколко приятели. Гонихме там духове, правихме работи. И значи гледам, че беше просто игра, но аз подсъзнателно потикнах, че има нещо такова, но аз просто нали, се занимавам с него като за игра, а не като нещо, което реално съществува и може да се използва. И едно от тези неща, да знам, че има нещо, но да не съм сигурен какво е вярата през живота ми. Вярата в Бог и някаква висша сила. Значи, вярата се изразяваше в живота ми като просто да мисля, че има нещо, да знам, че по закон и документи се пише православен християнин, защото съм кръстен там, в тая православната църква. И често с нашите ходихме, когато ходихме на пътешествия, ходихме на манастири и работи, но те, честно казано, не бяха нищо специално интересно за мен. Аз най-вече гледах архитектурата, а не самата идея на защо има тази архитектура и какво всъщност се прави в тази църква. Спазвах там някакви правила, които си мислех, че са. Имахме традиции и още зато бях възприел идеята на ще вярвам. Това вярваме с големи кавички в това, защото вярата се изразява в повече от просто да мислиш, че има. Вярвам в нещо, но понеже нищо не разбирам, само ще имам някакво страхопочитание и просто ще продължавам нататък. И нали, демек, който е малко запознат, може да каже, че това не е със сигурност истинска вяра, ми просто някаква имитация. Но така карах аз до 14-та си година включително. Така, това беше докато аз, понеже много време губех, скролвайки в социални мрежи и даже имах един друг канал преди този, но пак заради мързел го зарязах. С кой християнци се смежим и плана едно видео на един пастор, протестантски пастор, който разговаряше за това как всъщност духовното измерение е реално. Има духовното, тук където нещата всъщност са съществуват, тия, които аз ги гонех като малък, с някакви фалшиви приложения, така на игра. Всъщност има нещо различно от това, което аз съм си мислил, но пак се води дух. Има такива неща и те много често влияят чрез музика. Защото по това време аз опитвах да избия всякаква болка, която имах от това момиче, в което се бях влюбил и тя ме отряза жестоко. Опитах да го избия с музика, защото музиката беше нещо, което хем си изолиран от останалата от света, но има един човек певеца, който ти говори нещо, което е подобно в твоята ситуация и ти се чувстваш, че има някой, който те разбира и си утешаваш уж. Така че, когато разбрах за музиката, почнах да разглеждам, намерих всъщност доста други доказателства. Докатическите доказателства за това кой е Исус Христос, какво всъщност е проповядва, защото аз така и не знаех. Бях го изучил в училище, но пак беше от нещата, които не обръщах много внимание, особено в часовете. И като го разгледах сам за себе си, отново ми се включиха уменията, когато аз сам реша да науча нещо, да го разбера много хубаво. И успях горе-долу да разбера вярата, какво представлява и защо всъщност някои хора предпочитат като просто безверието или моята имитация.
И това ме подтикна, отвътре бях подтикнат, понеже нямах вече друга опция, да отдам живота си на единствения Господ и Бог Исус Христос. И това не стана, когато се помолих за опрощаване на греховете и предах днесния живот, защото то е символично и е сказано като декларация, като подписваш заявление, че предаваш. Повече не живея. Аз повече не живея за себе си. И това започна в март 2023 година и скоро най-вероятно ще стане една година, откакто е това. И много от проблемите, които описах по-рано, бяха решени с тази моя вяра в Бога, което беше просто прекрасно. Не беше веднага, както някой би казал, не бяха веднага решенията и не бяха чрез закон, бяха само чрез вяра. И отново напъсвания, гледах видео онлайн, търсих, проучвах как да използвам вярата, за да реша проблемите си, но все пак не беше с дела, а само по благодат на Господа. Най-главният ми проблем, който се влияеше от социалната ми изолация и същевременно увеличаваше социалната ми изолация, беше проблема ми с блудството. Бях напълно отсебен от идеята за блудство. И като се осъзнах, когато си избистрих мозъка от всичките глупости и светски истории, които опитвах да хем да правя проблемите си, хем да намеря решение, осъзнах, че любовта ми в 7-ми клас за това момиче била само блудство. Абсолютно нищо друго. Аз исках само за да блудствам, което за 7-ми клас някой може да му звучи ненормално, но да, аз така мислех. И не ме да си го призная, защото сега, благодарение на Божията любов, успях да бъда излекуван и вече осъзнавам колко е зле. И смятам, че мога да помогна много от вас. И казайки това, искам да вече да премина към каква е целта, защо правя в момента този канал и това нещо като трейлър за канала. Целта ми е да разкрия изцяло какво има да се знае за Христос, кой всъщност е Той, какво всъщност е учението му и как може някой да участва в християнството, как да бъдеш християнин, така наречените правила според християнството. Освен това искам да изясня всякакви стереотипи и грешни разбирания за вярата, които могат да попречат на някой да участва. Не трябва да се придържате към ученията на хора и това, което се чул за някой, че тези са бъркани или фанатици и някакви такива други глупости. Не трябва да се придържаме към тия чувания разбирания, трябва всеки сам да провери за себе си какво мисли. Затова аз бих искал да улесня този ваш процес на поручване, като в видеосъдържание сбия всичко, което има да се знае и ви го дам готово. Просто ви да го приемете и да го разсъждавате върху него. След това искам тези, които имат съмнения, като мене, да се насочат към правилния път, което не винаги означава това, което са учили. И това е другата цел. Искам да дам друга гледна точка, че аз съм протестант. Повечето тук в България сме православни християни и затова искам да дам друга гледна точка, която аз даже смятам, че е по-правилна, понеже има библейски правилни доказателства за нея, докато православието върви повече на човешка традиция. И затова тези, които са били потикнати на сила, като мен, да вярват или поне да се правят от колието им, аз искам да им покажа, че вярата не е проблема, но това те, кое знаят за ние, най-вероятно е. Затова да дам друга точка и може би някакъв друг избор. Освен това искам да развия всякак българската църква, която аз смятам, че не е просто православната институция, ами общността от всички вярващи. За мен това е истинската църква. Искам да развия българската част от църквата по най-речни начини, чрез дебати, чрез информация, уроци, ако трябва по някакви определени доктрини и начини на живот, каквото мога да разбера. Знам. Един от даровете ми, който смятам, че е даден, е, че съм много добър, получих ниво C1 на английски език. Затова мисля, че това е един от даровете ми, с който трябва да помогна на българската църква, че имам достъп до всякаква информация на английски език от всякакви учени и пастори и теолози по всякакви въпроси и мога да помогна на някой, който има въпрос, но просто няма как да комуникира с тези, които дават отговор. Освен това, искам още хора да се стимулират, като ме гледат мене, да говорят за вярата си открито и да се противопоставят на светското потискане на вярващите, защото за сега, поне в България, се е приел менталитета на всеки да живее за корема си, да гледа да се изхрани, да си дава плътски удоволствия, които в философията наричат хедонизъм. И това всичкото потиска вярващите в една изолирана общност, която ходят на църква веднъж в неделя, но останалата част се крият по къщите и гледат да не комуникират с никой, точно както аз правих преди да бъда спасен. Затова искам да прекратим това положение и хората открито да говорят за вярата си и да може възможно най-много хора да се обърнат към Христос, защото Той е наистина най-правилният начин на живот, който наистина ще донесе така желаното щастие. И освен това, както вече казах, искам и да помогна на хора да решават житейските проблеми чрез християнска гледна точка, защото както аз имах много проблеми с блудство и всякакво друго гняв, работи, не може да ги реша със светски решения и методика, а когато се обърна към Христос,
нещата се оправяха. И все още се оправят по тайните и закритите ми пороци, но всичко се оправя. Нищо не седи на едно и също положение, на трагично и невъзможно. За Бога всичко е възможно. Затова и аз вярвам, че всеки може да оправи житейските си проблеми чрез Христос. И да, това е общо взето, което исках да кажа за сега. Ще започна да правя повече видеа, даже няколко предавания на живо. Като цялото съдържание в този канал искам да е сурово. В смисъл, че така в момента снимам това и по принцип, както правих на стария си канал, имах цял тук сценарий с какво точно да кажа дословно. Но за сега съм направил само няколко точки като план и го измислям на момента, което смятам, че е по-ценно. Повече може да се свържи с публиката. Затова, макар че правя грешки в езика, моля ви, простете ми. Простете за това, което има отзаде, стаята е на брат ми, а той е по-малък. И се надявам, че макар че е сурово и неизтънчено, ще ви бъде по-полезно и аз ще мога така и да правя повече качвания, защото мога да пропусна целият процес на обработка. И за да ви помогна по-директно, ще ви помоля, който има някакви въпроси, да пише по Instagram на Даколев. Ще го оставя в описанието, както и ще остави месенджер, който няма Instagram или пише по месенджер. Може да използвате Facebook, каквото и да е, ще отговарям, като въпросите ще ми ги задавате от публичните си профили, но аз ще отговарям от анонимно ваше име, няма да ви споменавам в клип, защото ако въпросът е някакъв по-лесен, най-вероятно ще ви отговоря на директно съобщение, но ако е нещо, което си струва, може би ще направя видео. Понеже да не ви е срам да се разкривате, ще ви държат на тайно, просто ще чета въпроса, без да споменавам кой го е задал. И да, общо ето това е. Ще ви помоля, ако имате желание да научите, може да зададете въпроси или ако сте по-отворени, да ги зададете в коментарите, тук под видеото. И да, освен това ще помоля за уважение, защото този канал не е нещо лично специално за мен, то е само за прослава на Господа. И ще бъде нещо сериозно, няма да е просто и така да качвам глупости, понеже както беше първият ми канал. Само позволявах някой да идва, да ми говорят лично, защото ме познават на живо. Тук ще е по-така. Макар че съм по-отворен, аз ще бъда себе си. Все пак няма да се занимавам с глупости, ми ще сме точно на тематиката. И да, който иска да разбере още, може да ме последва и да се абонира за канала с камбанки, там с всичко лайкове. И да, това е общо взето. Благодаря ви, който изгледал това. Който не, ще види останалите видеа и надявам се, че ви е харесало моето представяне. Дано някой, който е със същите проблеми като моите или е бил със същите, да може да даде в коментарите някакви съвети и ако има проблеми да изчака моето видео за решение на повечето проблеми. И да, това е общо взето. Благодаря ви, че бяхте тук и ще се видим в следващия клип или предаване на живо. Чао!